За днешния полет решихме да отидем до хижа Маловица. Подготвих техниката още от предната вечер, защото не един път ми се е случило да забравя нещо дребно и така целият ден и пътя до там да отидат на празно. Прогнозата за времето беше добра, макар и на места по пътя да не изглеждаше така. Мястото е идеално за лонг рейндж. Хижата е заобиколена от всички страни от красиви високи скали и стръмни склонове. Гледайки връх Маловица отдолу, бях скептичен дали дроновете ще стигнат до там. Затова направих един тестов полет в права линия, за да преценя разстоянието и колко батерия ще изразходя. През следващия час си починахме, настроихме техниката и планирахме полетите. Накрая решихме да направим една гонка заедно. Макар и да сме гледали много пъти FPV пилоти как се преследват, наживо изобщо не е толкова лесно както изглежда. Крис е по-добрият пилот и затова обикновено той преследва. Хората, които летят, знаят това чувство, но за тези, които не са опитвали, ще се опитам да го опиша. Гледайки през очилата, чувството е епично, усеща се всяко движение, а адреналинът е същия, сякаш всичко се случва наистина. Колкото и да се опитвам да предвидя цялото трасе така, че да имам пряка видимост към дрона, в небето често губя ориентация. Днес загубих сигнал 2 пъти и за малко да се разделя и с този дрон. Хубавото време ни дари с гледки, до които не можеш да се докоснеш по друг начин. През цялото време възкликвахме: леле, колко е красиво!
А в тази ситуация започнах да слизам много ниско и тук Крис ме попита какво правиш, защо отиваш натам. За щастие дронът активира GPS Rescue и не беше твърде близо до земята, за да катастрофира. Знаете, че GPS системата на тези дронове не работи така, както при DJI дроновете и е твърде рисково. Ако сте близо до препятствия с висока скорост, има твърде голяма вероятност да катастрофирате. Това беше видеото за днес. Ние с Крис останахме още 1-2 часа и летяхме. Ако ви е харесало това видео, абонирайте се, харесайте и ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите.